Петров, Веско Петров, Белене. Радослав Петрова, Плевен. Изправи главата! Хайде сядай! Краси седи! Сядай долу! Кристияне, изправи главата, тати! Външен захват, така! Много добре! Браво! Изправи главата! Главата дръж високо! Главата изправи! Движи краката! Краката движи! Движи краката! Главата изправи! Главата изправи! Точно така, добре си, до сега си перфектен. Не там! Дръж там ръката! Айде, Мелница! Прави! Чудесен си! Дишай! Ръката искам, дишай! Искам главата да изправя на гърди в гърди. Ако такова... Момчета, да не са контузите. Ако искате, разберете се там. Разберете се, мъже си. Отдолу ръцете, Кристиян е прибран. Точно така, тачи. Главата горе да дишаш. Не там, разкъсай! Там разкъсвай! Разкъсай! Добре, браво! След тази среща Станислав Кирилов Оряхово, Веско Петров, Белене. Браво, Криси! Браво, мой момче! Браво! Супер си! Там разкъсай! Така, срещу него! Дигни главата горе! Криси! Искам само да движиш! Айде, заставай, няма да чака! Добре! Супер. Браво! Как да не е добре? 3 години раз. Нищо! Главата долу! Главата я заби! Заби главата! Точно така! Едната ръка ти е свободна на моето момче, работи бе! Прави! Браво! Братлече, едната ръка ти е свободна. Така, по същия начин, Кристияне, прибрам гърдите горе, тати. Главата горе, гърдите вътре. Точно така. Браво, панкера! С гръб към център! Опит е това. Точно така. Ей, движи краката. Няма страх, ще чута държи, ти кой искаш, стачило, бе? Добре, браво. Това е. Какво се разпръкваш? След тази среща Станислав Кирилов Оряхово, Веско Петров, Белене. Това е. Хората тук си блисташ. Всякъде сега ти трябва да говориш за там и Много добре. Браво. Главата изправя. Кристияне, водиш ти сега! Сега водиш ти! Не трябва. Не дей му казай какво да прави. Срещу него! Разкъсвай! Отдолу ръцете и Кристияне, така! Разкъсвай! Зоната пази! Мелница, Кристияне, мелница! Не, какво мелница оттам? Нищо! Браво! Ставай горе! Какво чакаш? 2-0 води! 3-0, тръгвай! Кристияне! Тръгвай сега! Кръста! Справи главата! Сгари! Пуши! Кристияне, пробвай! Хватка! Пробвай, сега трябва да пробваш! Време? Няма, времето има много. Аре, Кристияне! Пробвай нещо, бе! Първи водата. Айде сега рамено! Няма рамено оттам, так рамено няма. Братни, изправи го оттам! Изправи го! Абе, вкарай ръка! Изправи ръката, Кристияне!
Ай, партер, ай, Кристияне. Спокойно. Лице към съдята. Добре, добре. Браво. Защита, искам защита. Не дай да даваш да те носи. Не давай захват. Само не искам да даваш захват. Точно така, само захват не искам да даваш. Добре, много добре. Не давай захват, разкъсвай там. Добре. Ето исках да видя. Кристияне, ставай. Страшен си. Ставай горе. Ставай. Кристияне, рискувай нещо. Криси. Ставай. Ставай. Абе, ставай. Рязко, Кристияне. Гърдите в него. Кристияне, нещо рязко направи. Тръгни, рискувай. Айде сега, кръста, бе! Разкъсай оттам захвата, разкъсай му. Не бе. Момчета, пазете се. Добре, добре. Добре, Вече го туш. стига. Само нищо не давай. 10 секунди. Айде, Кристияне, рискувай! Рискувай, Кристияне! Рискувай, бе! Няма силата, бе. Няма силата. Абе, Кристияне, рискувай, бе! Години са 3 години. Браво! Бийте. Браво. Браво. На двамата. Браво, Среща. Браво. Много